Здравейте, колеги! Аз съм Лина, Галина, доцент Лечева, баба Гали и още. Клонирах се, за да мога да бъда и приятел, и колега, и преподавател, и баба. Експертизата ми е методика на литературното обучение, но съм фен на умните машинки. Затова вместо за литература, днес ще ви нарисувам пътя на моята дигитална трансформация. Първоначалната идея за моя проект беше да ви представя своя интерпретация за компетентностния подход в образованието. Обърнах се, влязох в сравнително новото творение на Microsoft Bing и помолих изкуствения интелект да създаде лого на компетентностния подход в образованието. Ето какво ми предложи Bing креатора. Първосигнално избрах този вариант, след това реших да се консултирам с по-нашумелия ChatGPT. Помолих го да ми припомни новата формулировка на ключовите компетенции от Европейската рамка за ключови компетенции за учене през целия живот. Ето какво ми предложи той. Направи ме впечатление, че дигиталната компетентност е преведена като цифрови и технологични умения. Обърнах се отново към Bing и го попитах, що е то цифрови и технологични умения. Отговорът на AI беше: цифровите и технологични умения са тези знания и технически умения, които позволяват правилното и ефективно използване на различни компютърни медии. Така, след това го помолих да ми намери изображения за технологични умения и тези изображения ми напомниха уроците на нашите обучители от миналата седмица. Аз получих прозрение. Темата на домашното ми ще е моята дигитална трансформация. Преди 20 години аз бях на третото стъпало от тази стълба, защото исках да съм дигитално грамотна. Само дето се чувствах като матрица. Първата стъпка беше да качвам материали в pomagalo.com. Материалите бяха
за семинарните занятия, които тогава водех. Съвсем тенденциозно никнеймът ми беше и все още е Г. Лечева долна черта СС, т.е. Галина Лечева от Силистра. Това продължи година-две, докато не получих курсов проект от една студентка, който беше копи-пейст на мой качен материал. Тогава не знаех, че такова поведение ще роди цяло направление в педагогиката, прословутия конективизъм. Втората стъпка беше да си направя блог. Както виждате в блог БГ, там качих непрофесионалните си писания, които главният редактор на областния вестник беше класифицирал жанрово като стихотворения в проза. Спомням си, че това Гергьов ден го писах за рождения ден на майка ми по простата причина, че нямах пари да й купя подарък. Следващата стъпка беше да си направя преподавателски сайт. Това, което виждате, е последната му трансформация, резултат от работата по един проект по фонд научни изследвания. С походи ни COVID-19 и аз трябваше да си направя канал, в който да качвам виртуалните си лекции. Това е първия ми опит за видеолекция. Здравейте, колеги! В навечерието сме на 24 май, Деня на славянската писменост и култура. Според някои, Деня на българската писменост и култура. Аз съм Галина Лечева, доцент на Русенския университет, преподавах Стара България. Тогава така и не разбрах как да заглуша химн на Кирил и Методий, за да се чува добре гласа на диктора на студентите. С програма, която остана в стария ми компютър, направих следващата си видеолекция, накратко за Шекспир. Здравейте, колеги! Добре дошли в веб-базирания курс Литература на Европейския ренесанс, платформата за дистанционно обучение на Русенския университет. Аз съм Галина Лечева и днес ще говорим за английския ренесанс и по-точно предния път говорихме за бащата на английската литература Джефри Чосър, а днес ще говорим за Шекспир. Кой е бил Уилям Шекспир? Днес всички знаят, че той е автор на популярни пиеси и е живял през елизабетинската епоха, но защо го смятат за толкова велик писател? Роден е в Англия през 1564 година, започнал кариерата си като актьор и драматург в трупата на лорд Чемберлейн, която по-късно става кралска трупа. Трупата е играела в различни театри, докато не построява собствен театър Глобус. В онази епоха актьорите били само мъже, както в древна Елада. Пиесите на Шекспир били много популярни, особено Отело и Хамлет. Тези пиеси имали много сложни взаимоотношения между героите и много интересно завързана интрига. Ключ към неговия успех станали истории, изградени от такива сложни взаимоотношения, неуредици между героите, чието разрешаване държало публиката в напрежение. Трупата на театър Глобус била обичана не само от простолюдието, но и от кралица Елизабет I. Творческата кариера на Шекспир започва с писането на комедии. Сън в лятна нощ, Хенрих VI. По-късно пиеси като Хамлет стават част от неговото първо фолио. Ще говорим за това. Езика на Шекспир
е богат на метафори, израз на яркото му въображение. Той е творец на неологизми, с които обогатява книжовния английски език, който се формира по онова време. Лингвистите отдавна са забелязали, че Шекспировия словоред има особена ритмика, която придава сугестивно звучение на пиесите му. Шекспир. Следващата видеолекция Старобългарската писмена култура, която не е последна, като че ли се получи. Здравейте, колеги! Добре дошли в виртуалния курс по стара българска литература. Аз съм Галина Лечева и днес ще говорим за старобългарската писмена култура. Съвсем тенденциозно писмена е отцветено в червено, защото предния път споменахме, че християнската култура е писмена култура. Старобългарската култура е християнска култура и затова тя е писмена култура. В този час, освен да гледате и слушате, трябва да си водите бележки по трите пункта. Направи ми впечатление, трябва да запомня, не разбрах. Освен това, в края на лекцията ще проверя доколко сте проумели семантичното значение на понятията приложение книг, изправление книг и плетение словес. Готови ли сте? Започваме. Старобългарската писмена култура води началото си от надписите върху камък, които от семантична гледна точка биват строителни или надгробни. И така нататък, и така нататък, но започнахме присъствено обучение и не виждах смисъл в изготвянето на видеолекции. Миналата учебна година университетът ни реши да замени e-learning, това е платформата за асинхронно дистанционно обучение на Русенския университет, с Moodle. Аз реших да събера всички лекции във втория си блок. Виждате хоумпейджа на отделните дисциплини, по които водя лекции. Качих там и всичките учебни помагала, които бяха от конкурса ми за доцент. Направих връзки с Blog.bg, ето го тук ли е на тея, и с преподавателския си сайт, прословутата работилница по педагогическо майсторство. От 2 години активните форми на обучение студентите сами си ги качват в облак, който аз администрирам. Как го администрирам? Разпределям материалите, които те ми изпращат, които те качват по учебни дисциплини. По същото време, всяка презентация и текст на всеки един студент трябва да завършват с някаква игра-тест, която е електронно базирана. Студентите сами измислят дали това да е Learning App, Quiz, Kahoot, Wordwall, Mentimeter и всичко останало, което намерят и могат да ползват безплатно. Ето, примерно, тук съм извадила една от игрите в Learning App, кога твори Ботев. Това се презентира от съответния студент. Ето, допуснах грешка. Ботев е поет. Ботев е единствен в българската литература, при когото има пълно сливане между авторово аз и лирическо аз и така нататък, и така нататък. Другата платформа, Quiz, ето, изписва се, че тази
игра е дело на Станислав Йорданов. Обаче трябва да си сменя, да вляза в облака, за да се облака на студентите, за да се отвори тази игра. Но нещо не съм синхронизирала не съм синхронизирала профила, в който записвам, с профила на студентския облак. От тази година реших да дигитализирам и въпросите от изпита за семестриалните изпити през зимната сесия, която при нас вече приключва. Има два начина студентите да влязат, или като сканират QR кода, или по-лесния. Аз съм отворила колелото на късмета на интерактивния монитор или на интерактивната дъска. Влиза студента, върти колелото на късмета и си е изтеглил книжовно наследство, т.е. оригинални творби на Кирил и Методий. Елиминира се този въпрос от конспекта, отново. И втория въпрос, по който той трябва да говори, е жанрова специфика на сказания за буквите. Така, с това всъщност моето домашно приключва. Няма да ви благодаря за вниманието. Следва играта Кахут, но все още по неизвестни на мен и на обучителите причини, не знам какви защити има моя компютър, обаче не мога да натисна радиобутона за публикуване и за това ще изпратя линка за играта по някакъв друг начин. Благодаря ви за вниманието.